diário tu fotografia. Эвру Ко представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Бехарано, Сандра Риес, Нарендра Рианани, Таня Робледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буенавентура, Хуан Анхел, Маргалида Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Херардо Калеро, Ана Мария Мартин. Сценарист Серхио Оталаро Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. Трети епизод. Твоята балеринка никаква я няма. Не дойде, не знам, ама винаги закъснява. Сега пък е на вълна да пази диета, защото била дебела. Що не вземеш някой час по балет, ще бъдете като две лебедчета. Виж, виж, дойде мадамата, за която ти говорих. Бива си я, нали? Жестока е. Няма грешка. Днес малко закъсня. Нещо е бледичка. Винаги идва понеделник, сряда и петък, точно когато имаме математика. Тая май съвсем те е завъртяла главата. Стопляш ли какво си поръчва? Май следва същата диета като твоята Валентина. На Валентина това въобще няма да изстигне. Вода и хамбургер. Щом го клепне, почва да ми хвърля белтъци, че ми се приска да... Направо ме побърква. Абе, като я гледам, не е ли малко големичка? Какво ще кажеш? Точно, а не като уния от колежа. Ако питаш мен, си загорял, защото Мария Хосе не ти бута. Мария Хосе ме привлича. Пуска ми фитили, мъти ми главата, а като дойде сублимия момент, дуспата. Чао, Андрес. Знаем името, нали ти казах? Заплюваме. Добре, де, добре, по-кротко. Разбрах, не съм глупак. Остави ме на мира. Ей, Валентина, знам, че си ти. Страшно съм щастлива. Преподавателката по балет ми каза, че за начинаеща се справя много добре и че ми се отдава. Така ли? Поздравявам те и ти пожелавам успех. Какво ти става? Защо ми говориш така? Как какво ми става? Вчера те чака като глупак от 7 до 11, а ти не дойде. Кой знае къде и с кого си се шляла? Шляла? Значи не ми вярваш. Не се дръж така, защото не го заслужавам. Така ли? И аз не заслужавам да ми връзваш тенеки. Знаеш ли, писна ми от твоят балет. Не ставай егоист. За първи път нещо ми харесва, а ти мислиш само за себе си. Напълно си ме зарязала. А имам нужда от теб. Какво има тук? Трикото, костюмът и пантофите. Нови ли са? Да. Страхотно ти отива. Предлагам ти нещо, за да ми се реваншираш. Да отидем в вампирите. Едни приятели свирят. Извинявай, но днес не мога. На урок съм. А и утре ще ставам рано. Разбира се, забравих ти си, не спасявам случай. Къде е Валентина? Предполагам на балет. Пъпът ти е хвърлен там. Не се връзва и на нея и е гот. Ами да. Върховно е, че днес е петък. И че сме млади. Да, ама си скапана. Нищо подобно. Купонът тече. Въобще не ми се прибира вкъщи. Що, какво е станало? Баща ми е в Штатите. Поне филиал на рекламната агенция. А майка ми е на някакъв конгрес в Женева. Завиждам им как ми се пътува. Ето я, дойде. Той път ще и се пусна. Всичко съм предвидил.
За кого говори пък сега? За оная мадама. Хвърли е око. Та тя е Бабиера. Здрасти. Здрасти. Заповядай, сам ще ти донеса поръчката. Благодаря. Всички клиенти ли обслужваш така? Не. Само теб. Излъчваш сладки биотокови и това ме смазва. Ето, заповядай. Благодаря. Защо винаги поръчваш това? Три пъти седмично. Доста знаеш за мен. Ами защото спазвам една строга диета. Диета ли? Но така изглеждаш страхотно. Мислиш ли? Коя зодия си? Мисля, че е стрелец. Мисля, че е стрелец. Щом не знаеш коя зодия си, не знаеш и как се казваш. А ти как се казваш? Естрея. Естрея? Хубаво име. Всъщност се казвам Жаклин Тривиньо. Но в един момент почувствах, че това име, не знам, не се връзва със същността ми. Разбираш ли? Тогава реших и съвсем официално се прекръстих. Сега се казвам Естрея Тривиньо. И каква е твоята същност? Ама че въпрос. Андрес, започваме ли купона или не? Тази музика е чудесна. Хайде да танцуваме. Тай пата, затваряме. Утре пак сме тук. Да вървим. Чао. Днес си съвсем различна. Така ли? Не гледаш през мен, както обикновено. Сигурно, защото ми е добре с теб. Може би. Урокът в петък беше изключителен. Всички постигнахме пълна концентрация и преподавателката стана доволна. Вие какво правихте? Андре се запозна с, как се казва... Естрея. И без повече коментари. Не бях чувала до сега такова име. Жестоко. Много засукано гаже. Яде хамбургери из вода като теб. Да, но затова съм готина. Не мога да ти кажа толкова. Рядко те виждам. Не ставай досаден. Отивам при господин Макензи. Искам да ме пусне по-рано, защото съм на балет. Чао. Чао. Чао, доскоро. Искам да поговорим, Хуан Камило. Ти пък къде си покри днес? Чувствам се неловко от случилото се в петък. Но защо? Жестоко си кофяхме. Не е толкова просто. Валентина ти е гадже и стои между нас. Не ми казвай, че ти е кофти от няколко целувки. Не. Донесох ти подарък. Благодаря.
Какви скулптури правиш? Искам. Искам да изразя безнадежността на този свят. Затова събирам всякакви дрънкулки и антики наоколо. Така имам чувството, че отърсвам света от безнадежността, свят, който само произвежда и произвежда. Дрънкулки? Защо не ги продаваш? Хората обичат старите неща. Нали знаеш, разни хора, разни идеали. Имаш ли деца? Вече започна и разпитът. Не. Не съм омъжена и нямам деца. Сигурно учиш в колежа и живееш с родителите си. Да, все още живея с тях. Това заведение твое ли е? Да, и на братовчет ми. Сигурно струва много пари. Да кажем, че да. Кой те научи да правиш скулптури? Никой. И никъде не съм го учила. Това е, мисля, че човек се ражда с него. Също като връзката с извънземните. Аз си говоря с тях и те ми разказват много интересни неща. И те ли похапват хамбургери? Знаеш ли, за мен това е сериозно. Чувствам, че те ме зареждат с енергия и не знам какво бих правила без тях. Ще можем ли да си поговорим с тях сега? Не знам. Не е толкова лесно. Не е като да вземеш телефона и да се обадиш на някого. Нужно е енергийно поле и точно определен час. Това е най-важното. Можем ли да превърнем това място в енергийно поле? Не знам. Може би. Алберто, защо не разрешиш тя да се върне? Страшно ми липсва. И съм сигурна, че и на теб. Тереса, не разбираш ли? Така съм решил. Мария Хосе не изпълни едно основно мое изискване и тогава ясно й казах, че ако прекрачи моята забрана, по-добре е да напусне този дом и никога да не се връща. Но това е твърде жестоко. Съвсем сама е, в чужда къща. Ами ако се разболее, ако вдигне температура, кой ще й помогне? Щом иска да е независима да се справя сама. Знаеш, че е умно момиче. Послушно, разсъдливо. Не като оная сган от безмозъчни безделнички. Не си справедлив с нея, Алберто. Не желая да говорим повече, Тереса. Нека да й послужи за назидание, за да разбере, че с родителите не се играе. Здрасти. Хуанка, мило, пусни ме. Не, не, няма да те пусна. Пусни ме! Но какво ти става? Хуан Камило, една игричка на баскет, а? Дано след 10 години веднъж ми победиш. Няма проблем, и след обед и до вечера съм свободен. Ще поговорим по-късно. Не ме чакай. Не се притеснявай, не си губя времето. Чакам те на игрището. Здравей! Здрасти. Здрасти. Как е? Какво ще правиш тази вечер? Излизаме заедно, нали? До скоро. Късмет. Чао. Размазахте, видяли, събрах ти очите. Да играем още една. Май нещо се дуеш от десетина години насам, чак сега те огрява. Чакай малко. Я кажи какво стана, сестрея. Сестрите ли? Тая жена направо ме побърква, братче. Най-странната жена на този свят. И какво, да или не?
Какво да или не? Стига, бе, не стоплиш ли? Не. Още не, но нещата натам вървят. Мадамата е като тигрица, брат ми. Направо чувствам, че ще се побъркам. Страхотна е. Огън. Да не си влюбен? Не се прави неинтересен. Как е хавата с Мануелита? Мануелита подава. Днес ще излизаме. Как целува една интелектуалка, а? Какво да ти кажа, не е зле. Като я гледаш, да не се надяваш за някои неща. А какво ще правиш с Валентина? Валентина си остава. Как иначе? Това с Мануела е само лятна задявка. И моето е такова. Проблемът е, че и двамата се пържим като че е 40 градуса на сянка. Дадох и колата да направи едно кръгче. Та вие се познавате едва от една седмица и да не си мръднала, ами ако открадне? Кротко бе, всичко е под контрол. Тая мадама е печена. Нали говори с извънземни? Не си с всички си, по-добре да играем. Сега ще ти покажа. Животът е купон. Не те очаквах, мамо. Не предполагах, че си ти. Толкова ми липсваш, скъпа. На баща ти също. Не иска да отстъпи, да се върнеш вкъщи, защото смята, че много си сгрешила. Ако види как се държи Валентина с майка си, ще получи инфаркт. Защо? Лош ли се държи с София? Казват си нещата направо в очите като две ученички. Ако на Валентина ни харесва нещо, изобщо не има очи. Не ми харесва, че се карат на висок глас. Когато София е тук, разбира се, защото пътува много. Наистина. Четох в едно списание, че ангажирала апартамента на един от най-богатите мъже в страната. Има страхотен вкус, но когато говорят по телефона е нещо страшно. Тази жена е същински вулкан. Алберто не говори за това, но знам, че не му е много приятно да си тук. Защото майката на Валентина никога не му е била симпатична. Но с мен София е много мила. Винаги ми носи подаръци. Последния път ми донесе тази рокля. Направо от Париж. Не е ли малко късичка? Мислиш ли? Обличаме само когато съм вкъщи. Нали не излизам? Ай, мамо, много ми липсваш. Искам да се върна вкъщи. Дъжда, все още не можеш. Баща ти още не ти е простил. Не мога. Не мога повече така. Откакто си отиде, по цели нощи не спя от мъка. Мисля дали си яла, здрава ли си, щастлива ли си. Въобще, как си? Божичко, знаеш, че обикновено не споря с баща ти. Но този път ще го направя. Не дей, мамо, няма смисъл. Напротив има, защото си ми дъщеря и нищо няма да ме спре. Нищо не ме интересува. Ако така, ще те върна у дома. Хуан Камило, с Валентина ли си дошъл? Мануел, разбира се, че съм тук с Валентина. Никога не съм мислила, че си толкова готин, Хуан Камило. Винаги си ми харесвал, привличал си ме, но сега не знам. Просто... Чуй тази песен. Хайде да танцуваме. Какво чувстваш? Побиват ме тръпки. Влизай. Мануела, как може да имаш плакат на Битълс с края на века? Защо? Жестоки са. Спомням си, че когато убиха Ленън, бях на 5 години и нашите не се отлепиха от радиото. Много трудно преживяха смъртта на Ленън. Изобщо не си спомням. Затова не можеш да не си лепнеш техен плакат. Знаеш ли, ти си много особена жена. Обичам те. Обичам те. Не ми пука какво може да се случи тази вечер. Повярвай ми.
Здрасти. Здрасти. Донесох ти подарък. Благодаря, Мануела. Нямам го. Как разбра? Може би имам шпиони у вас. Чао. Чао. Ола. Здравей. Здрасти. Как си? Добре. Липсваше ми. Снощи се прибрах и мислех за теб. Щях да ти се обадя, но ми стана неудобно от вашите. Как прекара края на седмицата? Ходихме с Мануела в вампирите. Как така? С нея ли излизаш вече? Какво искаш, да вися вкъщи и да чакам да ми се обадиш цяла вечер? Значи вече излизаш с нея. Защо ме питаш? Живей си живота, а аз ще си живея своя. Сама си го изпроси. Ще науча аз тая глупачка. Какво ще правиш, Валентина? Не е твоя работа. Валентина, но... Чакай. Хулио току-що си представи проекта, ти ме заливаш с твоя балет и други глупости. Какво да направя? Кажи, да хукна към къщата на леле му ли? Вината не е моя. Сигурна съм, че никога не би отишла у Хулио. Не можеш да си представиш да се откъснеш от твоята къщичка. Да, не мога да се го представя. Особено когато се отдалеч от къщичката си и ти излизаш с Хуанка Мило за гърба ми. Това не е твоя работа. Така ли? Чия е? Твоя ли, кучко? Мануела, ела тук. Не искам да слушам повече глупости. Личните ви проблеми не са предмет на това събиране. Обсъждаме следващия брой на вестник. И Хулио предложи много интересна тема. Не, така не може. Много е трудно да се работи. Тук явно важното е кой кого ще наприказва. Може ли вече да се върви, Кристиан? Не, ще ти кажа нещо. Ако следващия път се повтори подобно нещо, една от двете ще напусне. Ей, приятел, ти си един жиголо. Целуваш се с Валентина пред очите ми и въобще не ти пука от това. Какво от това? Валентина ми е гаджи. Чакай малко. Защо си играеш с мен? Защо ми причиняваш това? Слушай, първо не си играя с теб, освен това. Знаеш, че ти и аз сме само приятели. Пусни ме. Върни ми веднага подарък. Окей. Веднага. Благодаря ти все пак. Това беше подарък за един по-специален човек. Но ти не си този човек. Ти си един от многото. Гади ми се. Това е всичко за днес. Добър ден. Андрес Ангулу, ако обичате. Евала. Хайде, любими. Защо дойде? Нали ти казах да не идваш в колежа? Не се притеснявай. Исках само да те изненадам. Доста силно ме изненада. Сега она от качалка Хуанка Мило цяла година ще ме базика. Страхотно изглеждаш, между другото. Великолепна си. Благодаря. Тази ли е Стрея? Ама че дърта крава. Какво ли намира в нея Андрес? Аз знам какво намира. Страшничка е. Дано грозно не го изпързаля. Не виждам никаква опасност. Тая кака е абсолютна секс-бомба. Сигурно такива жени го побъркват, Андрес. Има хора, които живеят на гърба на другите. Андрес не е някой глупак. Това не е въпрос на интелигентност, а въпрос на чувства. Днес Кристиан постави ултиматум. Или Валентина и ти ще мирясате, или една от двете трябва да напусне вестника. И двете направо прекалихте. Хуан Камило е гадняр. Тъп егоист. Защо ми трябваше да излизам с него? Много пъти ли излизахте? Да, доста. Правили сме какво ли не. Хулио, той направо ме побърква.
Толкова е освободен, толкова нежен. Не знам какво да правя с такава като Валентина. Тя е глупава. Не е за него. Знаеш ли какво направих днес? Подарих му компакт диск на Pearl Jam. И щом видя Валентина, го скри. Почувствах се ужасно. За него това, което се случи, е малко приключение и край. Въобще не го интересува какво чувствам аз. Ти влюбена ли си в него? Не знам. Не знам. Понякога чувствам нещо като любов, но друг път само го желая. Но ти знаеш, че той движи с Валентина и беше съвсем наясно в какво се забъркваш. Да, но това не му дава право да се отнася с мен като с буклук. Не, не, сестрички. Тая връзка няма бъдеще. Остави го на мира. Той обича Валентина. Нещастник. Добре, че щупих диска пред него, да разбере, че не може да си играе с хората. Не си играл с теб. Никой не си играл с теб. И двамата прекрасно сте знаели какво правите. Лошото е, че ти развали всичко. И какво? Сега Кристиан трябва да избере между Валентина и мен. Хубаво, нека избира. Да избира, въобще не ме интересува. Вашата поръчка, миледи. Благодаря. Каква елегантност. Господи, толкова си мил с мен, Андрес. Просто искам да си изкарам добър бъкшиш. Ти май много обичаш металните неща. Приличаме си. Ти обичаш старото желязо, а аз парите. Естрея, какво правиш? Всички ще ни видят. Няма значение. Техен проблем, нека гледат. Никога не съм бил с толкова луда жена като теб. Искам да те помоля за нещо. Разбира се, няма проблем. Каквото поискаш, желанието ти се заповеди. Не, по-добре не. Не ми е удобно. Защо, кажи? Трябва да си платя найема. Не съм плащала за 3 месеца. Чакам при от една скулптура, която наскоро продадох. Каква е сумата? 800 000 песос. Обещавам ти, че щом ми платят скулптурата, веднага ще ти ги върна. Не ставай глупава, ще ми ги върнеш, когато можеш. Чудесно. Наистина много съм ти благодарна за помощта. Имам подарък за теб. Какво да правиш с това? Първо добре го почисти. След това го остави един ден във вода с морска сол, на открито и на слънце. Можеш да го сложиш и в хладилника. Прави се, за да се освободи от енергията. После го вземи в ръцете си. И го зареди със собствената си енергия. Да се занимавам толкова с едно камъче. Ще видиш, че ще се почувстваш по-добре. Сякаш имаш енергийно поле вътре в себе си. Енергия, която ти помага да постигнеш всичко, което искаш. Но тази вечер имам друга изненада, която ще ти хареса повече. Стриптиз само за мен? Не знам. Оставям го на въображението ти. Утре заминавам за Картахена. За Картахена? Как така? Утре е четвъртък, няма ли да дойдеш? С нощи сестрите най-после го направихме. Беше по-хубаво от всякога. Да беше видял само как странно танцува и това направо ме води. Каза ми, хайде в Картахена, аз отвърнах, че съм готов. Представиш ли си? Онова слънчице там, пясъкът, тя с изрязани бански и почти всичко се вижда. Супер приключения, а? Добре, де какво ще кажеш на господин Макензи в понеделник? Нищо, ти ще му кажеш. Кажи му, че съм болен, че имам температура, че бълнувам. Не, че ти измислиш нещо. Готово, но ако се обадят у вас да проверят? Не ставай смешен, братче. Телефонът ми е повреден през цялото време.
А нашите заминават за вилата тази вечер. Направо съдбата ми поднесе пътуването на живота ми. Така ли? И кой ще плати пътуването на живота ти, господинчо? Виж сега, това най-малко ме интересува всичко. Говорих с Мария Хосе. Тя не иска да остава повече в онази къща. Не издържам тук повече без детето. Тя си е виновна. Жесток си с нея. С мен също. Интересува те само да се наложиш. А Мария Хосе, а аз? Какво говориш? Защо не ми каза, че си била при Мария Хосе? Направила си го зад гърба ми, това е върхът. Но аз не издържам повече без нея тук, Алберто. Искам Мария Хосе да се върне тук, в къщи. Това е нечувано. Никога не си ми говорила така. Става въпрос за дъщеря ми, а за нея съм способна на всичко. Знаеш ли какво? Въобще не ме зачиташ. Защо си се запънал така? Винаги сме правили каквото ти кажеш. Но сега наистина прекали с дъщеря си. Не искам да слушам повече, обиждаш ме. Ти прекрачваш всякакви граници. Не е за вярване. Никой не ме уважава в тази къща. Почакай, Алберто, почакай. Нека поговорим. Не се дръж така. Няма за какво да говорим. Излизам. Божичко. Трябва да говоря с Валентина. Това не може да остане така. Не разбирам как Хуан Камило може да е толкова нагъл. Разиграва когото си иска. Но при мен не минава. И какво ще постигнеш? Нищо. Ще развалиш всичко. Хулио Камило и Валентина ще скъсат и задълго няма да си говорят. Ще те намразят, Мануела. Ще унищожиш едно приятелство, което имате още от деца. Тогава какво да правя, Хулито? Да мълча като глупачка и нищо да не казвам. Не. Слез на земята. Имала си нещо с Хуан Камило и край. Не очаквай нищо повече. Имам огризения на съвестта, братко. В последно време не мога дори да спя. Слушай, вместо да оправиш нещата, ще ги усложниш. Ще видиш. Прекарахме цялото време в стаята, даже не слязохме до плажа. 3 дни в някакъв хотел в Картахена, без да излезете? Не мога да повярвам. Жени. Не разбираш ли, че купона беше в стаята? Беше Естрея. Нищо друго не ме интересуваше. Тази жена е лъвица. Търсят ви на телефона. Благодаря. Оставям ви. Страхувам се, Андрес, да не загази. Оная бабиера го върти на пръста си. Това си е техен проблем. Защо реши да не ходиш на балет? Мислех, че ще се видим едва утре. Не искам да те загубя. Хуан Камило, обичам те и разбрах, че не бива да съм такава егоистка. Освен това, не искам да ходиш във вампирите или където и да е без мен. Здравейте. Здравей. Валентина, искам да говоря с теб. Нямам какво да говоря с теб, Мануела. Можем ли поне веднъж да поговорим, без да се обиждаме? Върви, ще те почакам. Валентина, извинявай. Знам, че се държах много лошо с теб и че бях груба. Наистина, извинявай. Не ти прощавам, че си излизала с Хуан Камило. Разбери, никой не е виновен. И двамата бяхме сами. Ти беше на твоите уроци по балет и това е. Валентина, Хуан Камило е готино момче. И повярвай, че адски съжалявам, защото вие двамата се обожавате. Ще ти кажа нещо. И може да не ми повярваш. Но ви обичам и двамата. И се радвам, че сте заедно. Не исках да навредя на никого. Права си. Не е за вярване това, което чух, защото още от малки винаги сме се карали, доста сме
Спорили? Да, но мисля, че е време да престанем с това глупаво и безсмислено съперничество. След ти започваш, Емануела. Да, знам. Но мисля, че е редно да започнем да се уважаваме малко. Явно е, че двете сме много различни. Но можем да бъдем приятелки. Помниш ли първия си ден в детската градина? Ти ме охапа по ръката, а аз те оскубах. И всичко започна. Да. Цялата вечер не престанах да плача. Родителите ми се опитваха да ме успокоят, но беше безуспешно. Може би винаги съм ти завиждала за това, че те обичат. Мен никога и никой не ме е утешавал. Мама ми каза да не се правя на глупачка и да не плача за глупости. Плаках тайничко цяла нощ. Значи сме приятелки. Какво правиш? Не, не, нищо. Гледах албума, исках да си припомня някои снимки. Не, не го затваряй. Дай, и аз искам да погледна. Отдавна не съм гледала снимките на Мария Хосе като малка. Колко бързо лети времето, нали? Да, децата растат, а ние дори не виждаме. Толкова беше хубава в тази рокличка за първото причастие. Да, много й отиваше белият цвят. И шапката й стоеше прекрасно. Нали? Гледай колко е хубава. Този дим е изначалната сила на Вселената. Той е антената, която ги вика. Тази нощ ще обърнем света наопаки. Ще ни бъде връзката със същества от други планети. Ще станем богати, Ездрея. Ще видиш как съществата от Сатурн, Марс и Венера ще дойдат да похапват вкусни хамбургери. Ти наистина не приемаш нищо на сериозно. Сега ще ти разбера тайните. Върни ми го. Няма. Веднага ми го върни. Нали ми каза, че нямаш деца? Кой е този тип? Мъжете ли? Брат ми е и от 5 години в щатите. Защо не ми каза нищо за децата си? Страхувах се, че няма да се държиш с мен както досега. Не ставай смешна. Нали те обичам? Ще се скриеш под бюрото, щом баща ти дойде, чули? Прекрасна си. Идва. Бързо. Хайде. Здравей. Тереса, страшно съм уморен. Заседанието беше ужасно. Андрес не можа да реши дали ще участва в следващото правителство или ще мине в опозиция. Сега. Затвори очи, че имам изненада за теб. Уморен съм, искам да си легна. Затвори ги. Добре. Още не ги отваряй. Готово. Обичам те, татко. Мария Хосе. Ездрея е страхотна кака. Не можете да си представите колко ми беше год с нея. Напротив, представям си. Превърна това място в енергийно поле за връзка с извънземните. Представете ли си? Вярваш ли в тези неща? Не, но поне ми е забавно.
Дойде тук, изрече някакви вълшебни думички и готово. Но хубавото дойде после. Направихме го на бар. Беше върха. Като по филмите? Не, по-добре. Беше като приключение. Естрея се казва, нали? Да. Внимавай с нея. Какво искате да кажете с това да внимавам? Ами някои хора живеят за сметка на други. Тя сигурно знае, че имаш пари или не. Разбира се, че знае. Между нас няма тайни. Но защо го казвате? Съмнявате се в честността на Естрея, това ли е? Не, не, но... Какво но? Не ви позволявам да се съмнявате в Естрея. И да си мислите, че ме използва или нещо подобно. Освен това, личният ми живот не ви засяга. Да, не ме засяга, но внимавай. Вижте, не съм оная смутаняшка Мария Хосеята да ми давате съвети. Спестете си ги и ме оставете на мира. Имаш право. Губи си времето. Дано наистина не съм попречил на личния ти живот. Довиждане. Довиждане. Хуан Камило, много те обичам, но не бива да продължаваме така. Няма да развалям връзката ти с Валентина. Мануела, но защо си приела нещата толкова навътре? Не искам да говоря повече за това. Искам само да ти кажа, че те обичам много и че си много готин. Аз също много те обичам. Не ме целувай. Обичам да го правя, но... Но не искам да страдам. Не искам да се заблуждавам повече. Гледахте третия епизод на колумбийския сериен филм «Привилегированият клас». Su banco está vacío, Marco sigue en mí. Le siento respirar, pienso que sigue aquí. Ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí, si a nadie tú quieres hablar, si tú te escondes como yo, si huyes de todo y si te vas pronto a la Si aprietas fuerte contra ti la almohada y te echas a llorar.